Днес изпратих писма отново до всички парламентарни групи, в които ги помолих да изпратят предложения, които смятат за важни, да бъдат включени в програмата на Народното събрание за следващата календарна година. Т.е. говорим за периода до края на 2023 година. Срока за получаване на тези предложения е четвъртък вечерта, 7 часа вечерта, за да може в петък сутринта да ги обобщим и в петък следобед от 14 часа сме поканили отново всички парламентарни формации за обсъждане на този списък, който е представен от различните групи. Идеята е да видим заедно къде би могло да има общо сечение, както казваме, на приоритети, които трябва да бъдат свързани с конкретни задачи, конкретни законопроекти, които искаме да бъдат гласувани и приети. След изчистване на този списък, което трябва да стане в петък, ще използваме почивните дни между Коледа и Нова година, за да заложим тези приоритети и задачи в график, който да бъде от една страна интензивен, но от друга страна и реалистичен, така че да знаем, че поемайки тази отговорност евентуално през 2023 година, един кабинет и Народното събрание могат да работят в синхрон и този синхрон ще бъде от полза за гражданите и за бизнеса в държавата. След което на 3 януари, първият възможен работен ден, след новогодишните празници, каним отново всички парламентарни групи, които са участвали в тези обсъждания, т.е. заинтересовани са по някакъв начин от процеса, да изчистим крайния текст на тези национални приоритети и задачи, да го оформим като документ, който наричаме програмна декларация, с очакванията на 5 януари тази програмна декларация или в първите дни след 3 януари, тази програмна декларация да бъде включена за гласуване в пленарна зала. В зависимост от резултатите от това гласуване ще последват и следващите стъпки. Ако тя не получи подкрепа, това означава, че ние ще върнем мандата на изпълнен. Ако програмната декларация получи подкрепа, тогава стои въпроса как би трябвало да изглежда кабинет, състав, който би могъл да го изпълни с съдържание. Много важно е да подчертая отново, че както беше предложено от един от ръководителите на парламентарните групи на предишната ни среща, тези задачи ще бъдат свързани с точно определени срокове, за да сме сигурни, че работата е ритмична и съгласувана, координирана между Народното събрание и Министерски съвет.